Здравейте хора, мистер Сус тук и днес играем с ми сестра ми Майнкрафт. Опа! Това е моят град. Не е кой знае колко голям, но пак е нещо. Там имаме една къща. Тук имаме една къща. Тук. Там, ето там е любимата къща. Една къща, така е наша, както казва сестра ми. Не е кой знае колко къща. И се нарекна нов начин да фурна. Ето така. И си направих един проект, аквапарк. Тук така имам къщи. Сега ще го покажа. Какво си се прави аквапарк? Сега ще сестро. Тук така имам един мост и... Кажи на мистер Сту. аз съм мистер Служба. Да, сестра ми много слуша. Сега. Ще ви покажа най-великолепния проект, който някога сте виждали на проектите. Така, само да не се наводни отново. Опа. Не, сега, аквапарк. Акваленд. Оли. Няма да оцеля. Че го мразя това нещо. Сега ще направим още един опит. Имам много хотели тук така в света на Майнкрафт. Това всъщност е онлайн сервер, който аз направих, ще го пускам. Имам да имам. Не трябва. Ще направим още един опит за моя аквапарк. Там ми излиза. Какво стоит? Какво? Какво стоит? Деца, Джеронимо, пардон. И пак не съм тъжно. Докато съм го оценя. Много път съм оцелял от този големия басейн. Там имам един хотел, там имам още един хотел. Ето това е там, дето соча също хотел. Много голямото е хотел, ето това там е хотел. Имам много хотели в този свят. Но докато ми направя света на Майнкрафт. Докато не направя това, следващите епизоди няма да излизам. Какво си име? Сега ще кажа. Това тук ли бе? Това е водачка. Да правим това? Опа. Умираме! Опа. Газ, няма да го... Оцелих басейна! Не ми издава никой. Кажи ми браво, бачки. Браво, бачки. Не бачки. Браво, бачки. Не бачки, бачи слуш. Браво, бачки. Браво. Научи меня по такому фильму. Гоше там какво прави? Къде? Тук ми започва бати да пускате. Що? Не знам. Искам само ето това да ви покажа и приключвам с епизода. Ето го спаунпоинта, който е бездомник и няма сериали тук. Защото аз съм единствения в Creative Mode, който е само... Аз съм единствения, който има Creative Mode. Къде си влезе? После ще кажа. Аз съм единствения, който има Creative. И аз съм единствения, който може да дава неща. И ето сега ще ви покажа. Ето това хотелче там горе. Не знам аз как ми хрумна идеята да направя BG. Направих си Survival. Не Survival, Survivor. По-точно. Survivor. И имам къща под водата. Дай ми го сюда. Така. Ето я. Не е кой знае какво, но пак е нищо. Опа! Опа, чува! Сега падна.
Джумп! Паднах във водата. Скок! Опа! Бурда! О, не! И който мине това получава 7 пъти по 64 Diamond Box. И Голстон. Аз мислях нов начин за лампички. Ето на тази къща, там съм го направил Голстон, както всички знаете свети. Добре. Това ми е наблюдателната кула, през която си наблюдавам нещата. Ако има нещо, което трябва да елиминирам, аз го елиминирам. И това не е моят град. Да, забравих да ви покажа най-грозните от грозните къщи. Грозните къщи, по-грозно от грозните къщи. Смесите от всички неща от Нидерпак, Солсанд, това забравих как се казва, и Голстон. Ето сега ще ви покажа